Спирането на предна гола за Ричас. Стопи, това е един от показателите, по който съдиите оценяват участниците. Отварянето на задна гола. Отварянето на задна гола за Ричас Лили. Когато състезателят на това сръчане на Ендо, а когато се движи на предната на стопи. Секунди. Който приключва своето участие. Унил Петър под Пловдив.